Здравейте! На път съм да пресеча границата между Етиопия и Мозамбик, тук в африканската джунгла, но трябва да сме малко по-тихи, защото границата се охранява от група терористи, от така наречените неправителствени войници на Мозамбик, които са против местното правителство. Там по-надолу е река Нил. Тук що пресякох на гърба на два крокодила. Там по-нагоре би трябвало да се изкача по неговите стръмни брегове и да изляза в Мозамбик. Следете внимателно моите постове лайв, за да сте в течение на случващото се в най-горещата точка на света. И един апдейт по развитие на историята. Успях да стигна до мястото на срещата с правителствения агент 127. Може да си направите сметка защо е 127 и какво се е случило с останалите до 007. Това не е неговото лице, това е маска, нали, съответно, да не го разпознаят. Да. Той би трябвало да ми помогне да премина тук през границите и да кацна да префърва от другата страна. По пътя се разминах с едни сепаратисти от Конго, които търсиха 10 амазонки. Не знам какво правят 10 амазонки в африканската джунгла, но това ще го уточним допълнително. Да. Бъдете на линия за допълнителни развития по случката. Да питам, тези работи за какво са? За какво служат? Дърпай, ще видиш. Да дърпна и ще видя? Да. Добре, айде, благодаря много. Добре. Айде, господин агент, сега ще видим с тия върви, дето ми каза да се дърпат. Айде да те видим. Каза да се дърпат. Страшни бомби. Страшни бомби над Конго. Тук агент 123 успя да изпълни задачата успешно. Ще се видим на следващата мисия.